А ти как се грижиш за твоето женско здраве? Отговори ми в коментар, че пък аз ще ти кажа как се грижа за моето. Сутрин, преди закуската и преди кафето, аз взимам по една капсула на Харбиотик. Пробиотика, създаден специално за жената. Пробиотика, който се грижи както за стомашно-чревната ни флора, така и за вагиналната ни флора. Пробиотика, който е подходящ за жени на всяка възраст, но не е подходящ по време на бременност и кърмене. Казвам го, защото най-често това е въпроса, който ме питате. Освен 6 пробиотични щама тук, има още деманоза. Деманозата, ако питате мен, е най-добрата приятелка на всяка жена. Защо? Защото я пази от най-неприятната уроинфекция. А освен това, тук е включен и екстракт от червена боровинка. Аз лично го пия сутрин на гладно и така се чувствам комфортно през целия ден. И сега да отговоря на още един въпрос. Желателно да се пие поне 3 месеца и след това да се направи почивка. И Cardium Botanicals не можете да го намерите в аптечната мрежа, а само онлайн на сайта, който ще бъде изписан тук и с промокода, който ви давам. Ако имате въпроси, пишете ги в коментарите. Бъдете здрави и до скоро!